Здравейте! Добре дошли! Представете се, моля! Здравейте ми, аз съм Георги. Анела. И нашите е Биляна и Гергана. Биляна и Гергана са родени, нека познаят, с нощи. Преди два месеца и половина. Аплодисменти, моля! Аплодисменти за нашите най-млади и прекрасни участнички от цел Крупник, само на два месеца и половина. Вече не знам колко по-малки могат да бъдат. От родилния дом, направо на стадиона. Благодаря ви, добре дошли! Добре дошли при нас! Честита нова година на всички! Нека 2022 година да бъде мирна, весела и щастлива за всички! Тук е мястото да благодаря на организаторите на този прекрасен фестивал, както и на всички участници за това, че днес за всички нас сътвориха един прекрасен празник. Пожелавам на всички участници, на техните семейства много, много здраве, щастливи дни и да продължават да съхраняват и да предават традицията от поколение на поколение. Благодаря, госпожо, от вашите уста в ушите на Господ. Групата от село Крупник, аплодисменти за тях, добре дошли при нас, сините! Една от най-атрактивните старчески групи на всички кукерски фестивали. Аплодисменти за групата на старците от Крупник, които си имат собствена полярна мечка. Страхотни сте! Страхотни сте! Нагазиме и мен! Бялата бабълмеца за здраве! Ей! Ама когато кмет се хване до кметица, друго е! И на оркестъра от град Крупник, браво на Гошо, най-добрата зорна в Крупник, браво! Здрасти, как се казва? Колко! Колко, на колко си години? Я да видя, покажи ми на колко. На три! Още веднъж? Уважаема публика, нека аплодираме наистина изключителните бабугери, изключителната бабугерска група от Крупник. Търтаре да побеле като Пирин Порина, та мечка като карахме от Пирин. Леговита, айде да те сбори малко. Да ти е...
Да сме живи и здрави! Живи и здрави! Ето тук го гонят мечките, поли го гонят, а обаче вече не могат да го стигнат. Хубава мечка с хубав мечкар. Много е хубава мечката. Само внимавайте да не бъде набита мечката. Айде поредно, поредно. Айде! Айде отново да го сборят. Отново вече да сбори кмета на сините. Активната старческа група от Крупник, която показва как се спазва дистанция по време на вируси. Групата, която ще ни отнесе